Господине, бихте ли се представили? Казвам се Ивайло Атанасов Цонковски, роден съм в Плевен. Така. Живял съм тук дълги години, сега в момента живея в София от 2 години. От кога се познаваме? 2000-та година за пръв път дойдох в този кабинет, мои познати ме насочиха. Страдах много силно, не можех да ходя, не знаех причините. Оказа се тук при преглед, че щитовидна железа оказа влияние върху кръвно налягане. Да. И бъбрици имаше малко съмнение, че са да, проблеми. В интерес на истината, до 2002 година взимах билки. 3 или 4 пъти купих пакети с билки за щитовидна железа. Да. Става въпрос. Мога да кажа, че от момента, като не можех да ходя, получавах силни пристъпи, сега съм чукал на дърво идеално. Не съм имал изобщо проблеми такива с по-нататък. Кръвното налягане при условие, че взимах комбинираното билки, бъбрици плюс кръвно налягане, се нормализира, беше с много високи стойности. Втора, трета степен хипертония ми го мериха лекари в Военно-медицинска академия. Под 110, под 70 резултати при условие, че взимах билките. Значи взимал съм ги до 2003 края. Да. 2004 прекъснах, тъй като бях в София. Беше ми останал така една трета пакет, изпих го, пак се подобри и сега имам пак малко проблеми с кръвното, тъй като виждам, че лекарствата, които ги взимам, помагат, ама не е толкова ефективно. Право. Ти си ми водил от други хора. Да, 2003 година лятото водих на жена ми, брат и снаха и те са харманици, живеят в Съединените щати. Те бяха така малко скептично настроени към този тип лечение. Обаче снахата се оплакваше от болки в кръста и не можеше да ходи. С единия крак имаше някакво пристягане. Ходили бяха на Павел Баня, малко процедури, не им бяха помогнали, доведох ги тук. Предложих ти им една терапия, обаче около седмица мисля, че трябваше да трае. Така. Имаше масаж, разтриване и нещо друго. Не мога да си спомня какво беше. Няма значение. Като казахте, че болките са в трети-четвърти плешен на гръбначния стълб, някакво прихващане има. Тъй като лекари преди това бяха гледали, в Павел Баня имаше процедури, те казаха, че от крака нещо, ябълката, да. Ако останаха скептични, да ви кажа, и след прегледа, заминаха да Съединените щати същото лято. Ноември месец се оплакаха, че е много зле, взели се в болница, те живеят в Чикаго. Да. Петю и Тонка Грудеви се казват, живеят в Чикаго. Диагноза на лекари, които са правили в Чикагска болница е 3-4 прешен прищипване и около 75 000 долара не струваше операцията. Това е нещо, което аз им го казах. Същото, което вие го казахте, тогава диагностицирахте, диагностицирано е в Съединените щати. Даже те, когато се обадиха, те не бяха скрили, че са, че са ходили в болницата, не? След това се обадиха, вика, че поздравиш доктора от нас, нали? Да, много ти благодаря. Наистина, трябва да ви кажа, че аз поне съм останал доволен. Не знам други кои са пациенти, но... Много ти благодаря. Моля се за нещо.